господин Ивайло Калфин от името на Комисията по бюджетите. Уважаеми комисари, ако обсъждахме стратегията Европа 2020, без да се беше случила икономическата криза, всичко щеше да бъде наред. Проблема е, че в тези условия на криза и след това, което се случи, стратегията 2020 стои недостатъчно амбициозно и недостатъчно активно. Проблема, около който се въртят всички въпроси, които се задават през последните седмици, е дали е достатъчна координацията, така както и до сега се случваше в европейските политики, за да върви Европейския съюз напред. И виждаме, че тази координация в условия на растеж е добра, но в условия на криза не отговаря на изискванията, или е необходимо да се прехвърлят много повече функции, не само координация, но и взимане на решения на европейско равнище, така че Европа да си постави много по-амбициозни задачи и да има много повече лидерство в нея. В това се състои основният въпрос, на който докато не отговорим, няма да можем да начертаем правилно и програмата 2020. Мисля, че в следващите седмици би трябвало да се съсредоточим предимно на този въпрос. Благодаря. Thank you. Thank you, colleague. Now, on behalf of political groups. От името на политическите групи ЕНП. Meine Herren Kommissare, Herr Präsident, meine Damen und Herren. Ich finde es sehr schön, dass der